Ето го мраморенският циганин номер 1 в село Мраморен. Който преди година беше жестоко прибит от мангалите от Мало Пещене на сбора на Мраморен. Предаваме пряко от Бяла Слатина. Той е професионално циганче от отбора на Торпедо Мраморен. По уния криви поляни. Преди година беше жестоко прибит от циганите от Маурот. Много спаси едно куче от Мраморен. Джеко, кажи нещо за този страшен футболист. Вижте го. Вау. Снима още. Какво да звъна сега, ще дойдат? Удариха ме. Удариха ме. Камерата все още работи. Излезна черния рицар. Снимам, а той... Това е черния рицар. Може да го не виждате. Но той е облякал червен екип. От шопа. От шоп. Секси шоп. Ето го. Виждате. Ето го. Виждате го. Той е истинска стрела в футбола. Но това е истината. Защото той си е той. Виждате го с десетка. Ето го. Виждате го. Красив е. Базикам се. Виждате го. Добре. Ето ме и мен. Давай. Къде? Какво мислиш, Мони? Чао, малкия. Айде, Лени, смъркучин. Давай. Рицара на смъртта.